когато говориш, морето тиха. Когато говориш, морето спира. Когато говориш, небето се отваря. Когато говориш, духът ти слиза. Когато говориш, някой се изцелява. Когато говориш, някой се променя. Когато говориш, всичко мълчи. Когато говориш, някой възкресява. О, ти си говориш, морето тиха. Когато говориш, морето спира. Когато говориш, небето се отваря. Когато говориш, духът ти слиза. Когато говориш, някой се изцелява. Когато говориш, някой се променя. Когато говориш, всичко мълчи. Когато говориш, някой възкресява. О, ти си се отваря. Когато говориш, духът ти слиза. Всяка депресия, всяка немощ, всяка болест вън от животът на църквата в името на Исус. Точно сега да дойде радост в живота ти. Ти, който слушаш, точно сега да дойде свобода в живота ти. Шекара мама ма сум рабада кам рабада ка о рабада сума рабаба ба ке лабада ше свобода.
мало и в Лука втората глава
там говори за това, че Седми закон, но няма да отваряме Стария Завет и да дълбаем дълбоко. Всъщност искам да видим какво всъщност с Исус се случи, какво остави Новия Завет. И в втората глава, 21 стих, като се навършиха едните на очистването им според Моисеевия закон, няма да влизам по Моисеевия закон, занесоха го в Ерусалим, за да го представят пред Господа. Става въпрос за Исус. Навършиха съдните според Моисеевият закон и след това закараха момчето Исус да го посветят в храма. Както е писано в Господния закон, че всяко първородно дете от мъжки пол ще бъде посветен на Господа. Но тук не става въпрос, че само мъжките се посвещават на Бога. В закона на Моисей говори, че и жените се посвещават. Т.е. че бебетата жени могат да се посвещават на Господа. И да принесат жертва. Ето храна ще има, нали? Това ще принесе две кукулици и две гълбчета. Според казаното на Господния закон. И ето, имаше в Ерусалим един човек на име Симеон. И този човек беше праведен и благочестив, чакаше отеката на Израил. И Святия Дух беше на него. На него беше открито от Святия Дух, че няма да види смърт, докато не види Господния помазаник. И той чакаше и дойде Исус. И в този момент... Там няма беда. И по внушение на Духа той дойде в храма и като... И когато родителите внесоха детето Исус, за да направят за него по разпоредбата на закона, той го взе в ръцете си. Това е моят момент. Трябва да я взема в ръце. Алелуя! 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 Той я взема в ръцете си и я помаза. Господи, аз в този момент в Духа, Господи Боже, помазвам мен, Господи Боже, в мощното име на Исус Христос. О, Господи, усещам Твоят мир върху нея. Усещам Твоят мир върху нея, Господи Боже. В името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Господи, аз благославам Га. Благославам Емануила в името на Исус Христос. Благославам, Господи, дните и тук на земята в името на Исус Христос. Благославам, Господи, нейното влизане и излизане в името на Исус Христос. Татко, благости и милости да изследват през всичките дни на живота и тате. Така че, Господи, да може да се радва на дните си тук на земята, Господи. Молим Те в името на Исус Христос да завърши добре образованието си. Да бъде добра дъщеря на родителите си. Послушна, покорна, да ги обича, почита в името на Исус Христос. Господи, молим Те, в мощното име на Исус, тя да Ти бъде добър служител. Служител, Господи, който никога няма да се разочароваш от нея, татко. Господи, да свири на пиано, да проповядва, помазваме ръчичките и Господи. И не само пиано, всички инструменти, които Господи Ти даваш, да свири, Господи.
народи, Господи Боже. Употреби я, Господи, помазваме, Господи, в името на Исус, в петкратното помазание, Господи Боже. В петкратното помазание, Господи Боже. Помазваме, Господи, за това дело. Господи, да се движи пророчески, да се движи, Господи, апостолски, в мощното име на Исус. Благовестителка, Господи, да бъде, да бъде добър пастир, Господи Боже, да бъде добър учител, Боже, в мощното име на Исус, декларираме всичко това в нея, така че, Господи, да радва целият си дом Боже, в името на Исус, да бъде светлината на този свят, да бъде солта на този свят, в името на Исус Христос, Господи, да обича всички, Татко, неопределени, а всички, Татко, да обича да дава от себе си, Господи, да обича да се жертва, Господи Боже, в името на Исус Христос те молим, Господи, благодарим ти, Тате, нека да бъде, Господи, истинска жена, която да ражда деца, алелуя, в името на Исус Христос и духовно, Господи, плътски деца, Господи, да ражда, Татко, плодоносна, в името на Исус Христос, плодоносна жена, жена, Господи, която да владее, да управлява, Господи Боже. Защото така казва Словото, Духът на Господа се почива на Тебе. Амин. Духът на Господа се почива на Тебе и Те помаза в името на Исус Христос. В мощното име на Исус декларирам това, заявявам това, извиквам това, със силата ми стъпвам на тази Бог. Господи, от сега нататък тя е Твоя. Тя е Твоя, Господи. Пази я, Господи Боже, от неправилни неща, Татко. От неправилен живот, Господи. Пази я, Господи Боже. Нека правдата Ти, Господи, да възтържествува в живота и Татък. В името на Исус да бъде много, много обичана, Господи. Да бъде много, много обичана, Господи Боже. В името на Исус Христос, да расте с родителите си, Господи. Не без родителите си, а с родителите си, Господи. В името на Исус, декларираме това. Да бъде, Господи, предназад и страшна стража, Господи, Духът Ти. В името на Исус Христос. Духът Ти, Господи, да бъде над нея, вътре в нея. Да бъде като меч Духът Ти в нея, Господи Боже. Като остър меч. В името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Благодарим Ти, Господи Боже. Благославям Я, Тато. Благославям Я, Тато. Нейното влизане и излизане да бъде за благословение. Нейното влизане и излизане може Ти да бъде благословен. В името на Исус Христос. Славното име на Исус да разказва за разнатият Христос. Христос, който заслужава, Христос, който заслужава да бъде разказан за Него. В името на Исус, Господи, благославяме, Татко. Сърцето ми е благославяно, Господи, днес. Сърцето ми е благославяно днес, Господи Боже. Помазваме, Господи, Твоето име, да расте и да укрепва в познание, в разбиране, в мъдрост, в любов, във всичко това, което казва Твоето Слово, Господи, да расте и да не спира, Господи, това, да бъде като миньор, който да търси и да дълбае, Господи, и да не спира, да има жажда за това да Те търси, Господи, жажда да Те търси, Господи, Боже, така че да научи и останалите да бъдат жадни и гладни, Господи, жадни и гладни за Тебе, Тато, да стартира първо от нея, в името на Исус, в името на Исус, да се застъпва за народа си, да се застъпва за народа си, в името на Исус Христос, в името на Исус, да не губи никога надежда, защото Ти си надеждата, Исус, в живота Ти. Благодарим Ти, Тато, благодарим Ти, Господи Боже, благодарим Ти. Помазваме, Господи Боже, в името на Исус, да, помазваме в името на Исус Христос, алелуя, помазваме речушките Ви,
и аз се помазвам в името на Исус. Помазвам ръчичките, Господи Боже, ръченците в името на Исус. Устата им помазвам, Господи, да има помазана уста, помазане, помазане да има върху нея, Господи. Господни Дух да се почува на нея. В името на Исус. Алелуя! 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 Искам да я вземете бащата. Алелуя! Станете един също друг. Атка. Кажете на глас, Господи. Господи. Ето нашата дъщеря. Ето нашата дъщеря. Която ти ни даде. Която ти ни даде. Тя е плод на нашата любов. Тя е плод на нашата любов. Господи. Господи. Ето ние ти предаваме, Татко. Ето ние ти предаваме, Татко. Работи с нея. Работи с нея. Употреби я, Господи. Употреби я, Господи. За Твоята слава. Ние обичаме. Но Ти я възлюби. И предаде себе си за нея. Така че, Господи, ние предаваме в Твоите ръце. В името на Исус. Амен. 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 Тъй като не са тук другите пастори, искам само да поканя Илия да се помоли и той да благослови. Вярвам, че има какво да... Халелуя. Боже, благодарим се съдбата им. Да, Исус. Халелуя. Знаете, може да бъде показва Словото. Възпитавайте и още от сега в Господните пътища, за да нямате проблеми в бъдеще. Халелуя. Така че... Тя е ваша дъщеря, но вече е предадена в ръцете на Бога. И мога да ви кажа, че от сега може да се усети как Бог започва да работи в духа им. Съвет към вас, че вие не сте просто ние родители, вие ще бъдете един пастор. Плюс пастор Иван, разбира се, който ще бъде един пастор, но в дума си тя ще има духовни родители. И се старайте, когато расте, да не бъдете този родители. Старайте се да бъдете духовни родители. Така че, вау, каква радост. Боже, не ти благодарим за Емануила, защото името им говори достатъчно. Понеже ти си с тях, Господи, си благословил. Така че ние благославяме сега. Аз се моля за тях и благославям с това да видят плодовете си. Плодовете си чрез нейния труд. Така че, Господи, ако те са достигнали 10 000 човека, нека тя да достигне 1 милион. Господи, това, което те имат, нека да бъде предадено в нея в двоен размер, както когато Елисей поиска от Илия, той каза, искам двоен дял от духа ти. И ако днес Емануил иска от тати и от мама, нека да вземе двоен дял и от двамата. Амен. Нека да бъде пророчески хвалител, нека да бъде и огнен проповедник в името на Исус Христос. Нека да бъде жена на Бога, носе с изцерения, освобождения. Амен. Господи, ние предаваме Нидерландия в нея. И не само. Така че, Господи, ние предаваме дори Европа в нея. Амен. Ние предаваме света в нея. Алелуя! Господи, ако ти си видял и аз вярвам в това, аз пророкувам за нейното бъдеще, нека затворите да бъдат отворени за нейното проповядване. Нека болниците да бъдат отворени за нейното проповядване. Нека наркокомуните да бъдат отворени за нейното проповядване. За това, което ти имаш да правиш с живота на това дете. Но нека при да дойде това време да бъде дъщеря на мама и тате. Да бъде венец на тяхната слава, да бъде венец на тяхното възпитание, да бъде венец на тяхното благословение. В името на Исус. Амин. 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 Пастор Дани, ти като пастор, младежки пастор, важно е да благословиш това време. Алелуя. Thank you.
Ето ми пред Тебе, Боже мой. Застанали, Господи, и виждаме Твоята любов върху тях, Господи. Това е плод на тяхната любов, Боже мой. Ти си го видял, Татко. Ние благославяме, Господи. Помазваме я, Татко. Да бъде верен служител, Господи. Никога да не се отрича от Тебе, Господи. Извикваме всичко това върху нея, Татко. Да живее Господен живот. Достойна принцеса, Татко. Алелуя. Това, което Ти си казал, че сме царски дъщери и синове. Господи, тя е царска дъщеря. Ти си я изпратил тук, на тази земя, с цел и съдба за промяна на човечеството. Господи, всичко, което Ти имаш за нея, да бъде според Твоята воля, Господи. Татко, помазваме ушите и помазваме ръцете и помазваме краката й, да чува Твоето слово, ръце да полага и навсякъде Твоето слово да занася, Татко. Святи Дух, тя е Твоя, Господи. Благодарим Ти за нея, Исус. Благодарим Ти, Святи Дух, за нейните родители, Боже мой, че Ти постави Духът си върху тя, Боже мой, че Ти живееш в сърцата им, Господи, че Ти им даваш, Господи, небесно възпитание за нея, Господи. Амин! Татко, благодарим Ти. Отдаваме Ти цялата слава. В името на Исус. И ще завършат с пастрани. Алелуя. Боже, ние сме тук пред Тебе, Татко мой. Боже, Ти си толкова милостив към нас, Исусе, че любовта Ти е огромна към нас, Татко мой. Ето това прекрасно семейство, Господи. Каза Слото, при кого да отида, но Вие дойдохте пред Господа, за да може да предадете своите си дъщеря. Емануила, Бог е с вас. Прекрасно име. Боже, аз да го сам Емануила, Господи. Първо да бъде покорна на родителите си, Татко мой, и да ги слуша, Татко мой. Така, Господи, никога да не си отклони от Твоето присъствие, Татко мой. Нека да има помазанието на Истир, Господи, Боже мой. Нека да има помазанието, Господи, на Дебора, Татенце мой. На Мария Магдалена, Господи, на Мария, Татенце мой, тези прекрасни жени, Господи, нека това помазание да дойде върху нея, Татко мой. Нека да бъде истинска майка, грижовна майка, Татенце мой, за народът си, Татенце мой, да воюва за народът си, Татко мой. Нека да бъде воинствена жена, Господи. Никога да не се оплаши, Господи, и никога да не погледне назад, Господи. Стъпвайки, Господи, в тази земя, тя получава, Господи, Твоето благоволение, Татко мой. Полета власт, Господи, Ти си областил, Господи, още в утробата на нейната майка, Господи. Ти си я благословил, Ти си я видял, Татко мой. Като време за днес, Господи, като време за днес да Ти служи с дух и истина, Господи. Благославяме, така благославяме родителите, Господи. Винаги да ги е на път свят, Господи, Боже мой. Винаги да стоят твърдо уверени заедно с нея, Татко мой. Защото Татенце мой, отклонение от Твоето присъствие, Господи, ние се намираме в суета, Господи. Но когато, Господи, ние идваме пред Тебе, Господи, ние идваме пред най-големият Бог, пред най-мъгъщия цар. Ето днес ние предаваме в Твоите святи ръце, Господи. Нека да получава Твоето благоволение, Татко мой. Нека да получава, Татенце мой, Твоето благоволение, Господи, и Твоята защита, Господи. Пази, Господи, Боже мой, като дете, като юниш, Господи, Боже мой, като младеж, Господи, като жена, нека да бъде, Господи, пазена, Татенце мой. Покрия с Твоята съвършена кръв, Господи. Тази кръв, която беше пролята на Голгота, ето днес,
тя се полее за нея, Господи. Ти вдъхна в нея живот и тя живее, Татко мой. И ние ти благодарим за това, Господи. Аз я благославам в дух, душа и тяло и казваме амин. Амин. Алелуя, амин. Ами добре, следващото, което ще правим, да се силаме с митрите, с бебе, какво е възможно. И тези, които имат подаръци, могат да дадат подаръците си. И така, след това ще храним заедно. Има ли?
обяви се. Yeah.
благославяме храната в името на Исус Христос. Благославяме Татко, така че да може да не надебеляваме от нея. В името на Исус Христос благославяме, Татко, нека да бъде угодно за тази мини. И Господи, благодарим Ти, че може се храним като голямо спатено семейство. В името на Исус Христос. Амин! Амин! Снимка ли сте? Да, снимка. Ама чакай малко да спръхваме.